Какво са хора, днес играем на онази игра с шишето, забравих името, Ботафилд. Не говоря добре, както във всеки клип казвам, защото съм с сини. Така, аз ли започвам първи? Да. Добре. Не става. Малко повече вода. Браво на тебе, ли? Аз не... Чакай, пак. Аз не виждам, защото гледам от камерата. Аре, бе. Гадост. Да му сложим повече вода ли трябва? Да. Добре, отиди му сложим малко повече. Не, толкова трябва. Аз съм го мерил, бе. Не съм го мерил, защото не съм тъп. И прост. О, как ще застане сети? Ама... гадянето. Дай ти се. Извиня, аз да успеем. Добре, аз играя на Майнкрафт. Ай, потом толкова близко. Да, аз съм... О. За малко видях се такова. Аре, за малко. Аре, добре, си пим още вода. И хора, напълнихме шишето почти. Да. Дай пак. Просто да си добра, може би. Да. Аре, бе, ще да стане, ако не беше скапаната. Айде да го правим на земята. Добре. По-добре ще на земята. Аре, бе, за малко. Аре, бе, за малко еба. Сега. Чакай, че заклевам камерата. Ама го. Най-после направих го. 1-0 за мене. 1-0 за мене. Така, аз не съм футболист. Аре, бе, след да стане капачка. Потрябва ми стена. Трябва ми стената. За втори път! 2-0 за мене. Нищо няма стане. 2-0 за мене. Аре! Не хвърляш където трябва. О, мага! Какво направих? Ама хора, имаше вариант, като се удари така и се завърти пак да стане така, ма западна. Жалко. What the fuck? О май гад. Видяхте ли само, ако съм заснел как е така направи се падна. Чакай аз пак с... Аз след съм диспичара. Хващай. Не тук, бе.
Умнице. Това иска да правя. Добре, тук ще мога ли? Не. Мага. Ей! What the fuck? Ти го направи професионално, пък то пак не става. Нямаш волята. Не успя. Oh my gosh. Хора, аз от края на Колко минути стаята. минаха? Какво? Колко минути минаха? 5. Добре. О, мъгър, ти ще да стане. Ако не бях се подготвил. Представя си така, да се беше справил. Ега се. Аз пробвам капак. О май гад! Бях ли как съм Не, че е така го хвърли, после така се фразна, завъртя се и падна пак по капачка. Баше, човек, как го направиш той? Търи, ама как да направи? Не, ти да капачка е 2 точки пак. 2 точки. 4 на 0 за мен. Добре, ако достигне 10 точки ще я бия. И трябва да изпълня едно желание. Едно желание трябва да изпълни. Аре, хвърли ме. Нещо Ама, да. стана. Чакай. Къпа. А? Да тръгна. Няма да го спрем. Защото не се игра на играта. Не искам да излезе. Добре, искаш ли просто си да минаваш шишето? Чакай последната. И после съм другото. Искаш ли да почнем унази игра от първо ниво е? Първото ниво до... Чуй. Не, аз не съм по ниво, бе. О, 5 точки, човек! Гаше. 5 точки. О май гаш. 5 точки са. Аре, бе. Ако ми станат 10 точки, ще ми изпълни едно желание. Аз няма се предада. И да стане 20 минути. О май гаш. Така беше и така стана. Каче. Нещо. Чак да оценя цветята. Май не им е тяхното място. Точно тук ще го оставим тук сметето. Чакай така да се подпре. Къде е шето, бе? Къде е шето, бе? А, ето. Добре. Ще... Чакай, 6 или 7? 6 точки. What the fuck is that? Oh my gosh! Айде бе, волята ли ми изчезна? Да го... Ето не са брои. Отдаде са. Ако не беше този ръб. О май гаш. Даже и аз не видях кадъра. Камерата държа са и падна. Ти са брои. Не са брои, защото падна се пак. Трябва да пъти да е 15 минути. 100. Ами няма да се изпрати нещо в YouTube, трябва да подпишеш имейл и ти изпрати в имейл. Не имейла, О, 7! Точка, още 3 точки. Ако имам още няколко минути, до 15 минути да останат и... О май гад! Аз даже не го завъртях. Ти беше от много далече. Аре, ти някой път
Даже направили един път да ти падне така. Не. Аха. Тука. Първо тука и тука. Виж, раз. 8 точки. Още 2 точки и ще ми изпълниш едно желание. О, ти са... Да, ти се броиш, защото не е падал на земята. Ти казвате как стана. Чакай стената. Аре! О май гаш. Да, то се удари и така беше и пада. Точки. 9 точки, хора. А пък сме на 11-та минута. Имам още 4 минути. 10 точки! О, мой гаш, си не е за вярване. Той не е за вярване. 9, 11 точки. Ето. Добре. Айде, останата игра е само да ви покажа какъв прекрасен ден. И това беше от мен, хора. Надявам се да ви е харесал клипът. И бай-бай.